Казвам се Александър Георгиев и съм основател на дигитална агенция Advertise. Ние сме агенция, която от много години е ориентирана към перформанс маркетинга и се гордеем с големия си брой успешни кампании, които сме провели от 2007 година до сега. Перформанс агенция се наричаме, защото повечето от нашите клиенти идват при нас и искат да се постигнат конкретни резултати. Ние като специалисти намираме най-добрите рекламни канали за тях. През 2015 в края сключихме партньорство с една от водещите английски агенции, наречена Conversion Monster, и благодарение на това партньорство резултатът вече е на лице и успяхме да създадем един уникален продукт. Днес съм страшно развълнуван да ви представя нашия най-нов продукт, който пускаме на българския пазар в бета версия, наречен Conversion Booster или Advertise Conversion Booster. Използвайки Conversion Booster, ние помагаме на клиентите да постигнат много по-голям обем продажби. Самата платформа е създадена на базата на сложни математически модели и използва добре познати техники от портфолио менеджмента, за които често финансовите специалисти използват за търговия на световните борси. Conversion Booster автоматизира изцяло менеджмента на вашите кампании, Facebook, Google AdWords, Premium каналите и също така се свързва с Analytics на базата на своите модели. Той се научава кои кликове и кои импресии са ефективни за вас и оптимизира вашите разходи, така че за минималния изразходен бюджет да постигнете оптимален брой продажби и да увеличите вашата възвръщаемост. А сега искам да дам думата на моя колега Владимир Кисимдаров, ръководител отдел Research и Development в Advertise. Той е една от главните действащи лица в този проект. Също така ще ни разкаже как работи сложната математическа логика на Conversion Booster, за да постига невероятни резултати за нашите клиенти. Влади? Здравейте от мен. През последната една година съвместно с нашите партньори от Conversion Monster в Великобритания работихме много усърдно върху разработването на един сложен, интелигентен, автоматизиран софтуер за увеличаване на броя на реализациите в онлайн рекламни кампании. Макар че този софтуер има много интуитивен дизайн и е много лесен за работа, всъщност Conversion Booster инкорпорира в себе си един много сложен математически алгоритъм, благодарение на който ние достигаме до много висок conversion rate, много висок процент реализации. Сложната математическа формула съдържа в себе си едно изключително сложно уравнение, което взема подробна статистика от цялата налична статистика в AdWords, цялата налична статистика в Analytics, YouTube, Facebook, история на потребителските търсения, конкуренцията онлайн в реално време, средна цена на клик на ключови думи, насочвания и много други важни фактори. Всъщност уравнението не е чак толкова сложно, сега ще ви го обясня. Имаме съответно обозначили очакваният брой конверсии, очакваният брой реализации, който е равен на история на потребителското търсене, умножен по променливата, която всъщност това нормалното очаквано статистическо отклонение. Следователно, очакваният брой на реализация е равен на история на потребителските търсения, умножен по средното статистическо отклонение, което е синус от гама, като в случая гама е една постоянно променяща се променлива. Също така много важно да отбележим, че точността на
таргетирането на рекламата чрез този софтуер, благодарение на който се постига този голям висок процент на conversion rate, се дължи на много сложно комбиниране на статистическата парабола от една страна и резките колебания от друга. Да, съгласни сме. Благодаря, Валя. Казвам се Светослава и съм експерт по UX дизайн в Advertise. Сега бих искала да ви запозная с елегантният и ефективен интерфейс на Conversion Booster, както и с някои от най-важните опции на платформата. Първото нещо, след като отворите интерфейса на Conversion Booster, е да свържете вашите профили в AdWords, Analytics и Facebook. Това се прави от тук, като е автоматично. След това трябва да изберете опцията Sales, в случай, че сте физически магазин, или Leads, ако сте сайт. Опции ви позволяват да получите още повече реализации. Първата от тях е In-Store Purchases. Благодарение на GPS тракинг, информацията, която получава Conversion Booster, разбира когато потребителят е близо до вашата физическа локация и тогава самият софтуер надава по-агресивно за тези потребители, за да гарантираме виждането на тези реклами, което увеличава многократно шанса те да влязат в магазина и да закупят от продуктите ви. Следващата опция е Newsletter Subscribers. Тя ви позволява да наберете повече абонати за вашата база данни. Софтуера използва бисквитки, за да разбере колко често клиента използва имейл платформата си и също така колко често отваря търговски послания в своят имейл. По този начин подбираме най-добрите потребители, към които да насочим банерите. Обажданията ви позволява да таргетирате клиенти, които да звънят по телефона, като за целта използваме дейта от Apple ID и Android ID от потребителските устройства, събирайки историческа информация за това колко често потребителите са използвали опциите за обаждане от мобилни версии на наши клиенти и именно на тези потребители по-агресивно предлагаме мобилни формати, които имат опцията Click to Call. Facebook опцията отново работи на базата на бисквитки. Колко често потребителите използват Facebook, Messenger, за да разберем дали са активни потребители и по този начин успяваме да генерираме повече лайкове за вашата страница. В следващата версия на продукта планираме да имплементираме и Google+, поради доброто развитие на пазара. Имате опция, която ви позволява да изберете с колко точно да увеличите вашият оборот и вашите продажби онлайн. Това, което препоръчваме е, макар по-високите стойности да са по-апетитни, да бъдете предпазливи с тях, тъй като много често на наши клиенти се случва да получат ненадейно голям брой реализации наведнъж, което създава, разбира се, логистични проблеми и не могат да се обработят поръчките. Това от своя страна води до спиране на кампанията, което пък влияе негативно на модела, който използва Conversion Booster. Последната опция препоръчваме за клиенти, които вече са усъвършенствали използването на Conversion Booster и са готови с логистичната част на техният бизнес. В случай, че вече сте готови с всички настройки, трябва само да стартирате Conversion Booster. Това става посредством двукратно пляскане с ръце. Ето и пример. А в случай, че искате да го спрете, макар че силно се съмняваме в това, просто плеснете еднократно.